Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Кръг квадрат, а тази вечер сме в компанията на Соня Момчилова. Добър вечер! Добър вечер! Заедно, разбира се, с Андрей Райчев и Тончо Краевски, за да поговорим за прехода и в медиите, но и настоящото, което се случва като голяма трансформация на съвременната медия, съвременния свят. Най-общо темата озаглавена, разбира се, амнезията на медиите, т.е. какво медиите забравят, какво медиите пропускат. Но за да започнем с амнезия, малко ще направя един каламбур от игра на думи. Предлагам да започнем с някаква анамнеза на медиите. Тоест да започнем с вас, в което да дадем някаква отправна точка и вече след това ще говорим има ли патология на амнезията или някакви други също такива патологични феномени са налични и можем да разчепкаме заедно. Благодаря ви за поканата. Много е уместна тази игра на думи, защото тъкмо анамнезата води до такава диагноза. Вие казвате, че можем да се върнем назад в времената на прехода, когато се зараждаха свободните медии, независимите медии. Така наречените вече към днешна дата традиционни медии, които за съжаление пострадаха от маразъм. И съответно така присъщото на това състояние на човека, защото медиите са организъм. Много подобен на човешки. Те пострадаха от тази занемара и от старческо оглупяване, според мен. Медиите започнаха да забравят. Те измениха на мисията си да ни връщат към причините на проблема, към корените на проблема, защото така е по-лесно. Защото търговските медии основно, така радвайки се на голям аудиторен дял, на голям интерес през годините, някак загърбиха мисията, казаха медията няма задачата да ограмотява, медията трябва да забавлява и това се повтаряше неуморно от различни авторитети. Стигна се до там, че в догонващата си роля обществените медии също започнаха да пренебрегват дълга към зрителите, към гражданите, към всички нас, да ни развиват, да демонстрират човешкост, това, което е най-дефицитно, защото ето, ние вече живеем във времето на изкуствения интелект, който успява да ни измами. И ние като регулатор, аз съвсем честно си признавам, а и колегите от сродните ни партньорски регулатори казват, че сме твърде объркани в този филм "Регулира и това", защото изкуственият интелект се оказа много динамично развиващ се, така да кажа. И ето вече сме и свидетели на първият интегративен образ, който ще партнира на живи водещи в новините. Вече в някои телевизии изкуственият интелект ни чете новините. Не знам дали сте забелязали. Толкова умело, че може би не сте обърнали внимание. Има едно насичане, което още не е преодолявано. Тук там е неуместни ударения, но се преодолявам с много бързи темпове. Така че съвсем скоро, ако вярваме на Харари и на други модерни гурута, съвсем скоро в групом ще станем излишни. Нищо чудно. И професията журналист, която не прилича на онова, което предполагаше тази професия във времената, в която бяхме несвободни, както заявявахме след промените. Хора като Серафим Северняк, като Тамбуев, като Продев, успяваха ефемистично, успяха езоповски да ни разкажат какво ни грози, какво ни заплашва, къде да търсим истината, от какво да се пазим. Ние като слепци някакси помимахме стени, на които да се опираме. Имаше репер, имаше трафарет някакъв. Сега модела се разми, сега всички привидно са свободни и в същото време едно проучване от миналата пролет на неправителствена организация констатира, че всеки там трети журналист саморегистрира и самодекларира автоцензура. Вие можете ли да си представите нещо по-страшно от изплашени журналисти, които да са наши посредници в отразяването на живота около нас? И тъй като казвам, че те са посредници на живота около нас, на политическия живот, на социалния, на културния, политическия живот също страда от маразъм. Ние виждаме как се вдигна възрастта на политиците, на водещи лидери, на лидерския модел. Всички ние сме, както каза доктор Михайлов преди 10 години, бях на една негова прекрасна лекция. Той каза,
ние присъстваме на зрелището крах на лидерския модел. И с цялото това застаряване на водещите, на лидерите и в Америка, виждаме какво се случва. Има ли нужда да го коментираме изобщо? И в Европа видяхме Урсула фон дер Лайен и вчера. Политико излезе с покъртителна статия за парадоксите на Урсула. Нейните зависимости, нейното изявление, че тя сега ще се кандидатира втори път, вече осъзнато, преди това интуитивно била приела предложението. Неща, които дори, как да кажа, мен не ме и развеселяват. Аз съм отчаян човек. Соня, ние твърдим от една страна нещо от мира, да, а от друга страна нещо им забраняват. Не, те си самозабраняват. Така. Значи забраняват и се му забраняват съответно, защото те не си забраняват, защото вярват в Бога, защото се страхуват от някакви неща. Това са два противоположни болести. Значи, от една страна наистина нещо, тая работа много се свива и това има едни причини, а от друга страна някакви други фактори взеха да влияят върху журналистите и перманентно ни разказват за някакви само че не регулации в смисъл СЕМ, защото това е много либерално нещо, а истински регулации. Искат да ни правят закони за свободата на словото. Направиха. Да и правят. За информационната замърсеност. Да, така да е. То акт за свобода на медиите, който всъщност той ще влезе за силата на законното при нас. Аз искам само един пример да дам. Значи винаги имал някаква борба с порнография. От как свят светува, хората на тайни места са рисували голи жени, мъжете главно са правили. И властите винаги са борили срещу това от първобитни времена, между другото. В момента има пълна победа на порнографията. 50% от съдържанието на интернет е секс. И какво стана? Нещо рухна, човечеството се промени, децата станаха и изроди. Значи, давам пример за радикална свобода. Радикална свобода. Просто всеки с мобифон натиска копчето и получават целият възможен порно съдържание. И какво стана? Семействата рухват. Брака рухна. Да. Брака рухна. Ама семейството, което нищо не рухна, хората си живеят един с друг, е много по-стабилно, отколкото хората в брака. Атомизира се, обществото се атомизира, сингализацията... Точно така. Тая свръхсексуализация води до... Не порното произведе това. Искам да кажа, че като рамка на разговора ви го предлагам. Значи, всяка идея, че регулацията на човешката свобода в общуването, порнографията е регулация на, т.е. забраната на порнографията е регулация на сексуалните отношения на хората, много централни за тях, не води до нищо. Процесът е толкова силен, че всички тия опити да се регулира са всъщност борби в елита между властови групи и не касае масите. Това е, което ви твърда. Значи, аз съм сигурен, че сега ще се оплачете от този закон. Той е ужасен, той е глупав и между другото трябва да бъде съборен. Обязателно. Но като цяло, искам да кажа, тези опити на властта с закони да регулира такива могъщи процеси като човешкото общуване и тази стихия на интернет е просто комична. Колкото спряха Тръмп с забраната му в Twitter. Ето ви пример. Но както иска да кажа, кое обсъждаме? Опита на тия хора да забранат или тази чудовищна стихия самодействаща, която се е разразила и движи човечеството не знам на къде. Това са две много различни теми. Аз мисля, че темата, така както сме поставили за амнезията, не е за това какво забраняват и какво не дават, а за това какво дават по медиите. Тоест, проблемът от една страна, да, някакви естествени процеси на мисленето на хората, на модата, на разочарованието им и така нататък, не могат да бъдат потискани с цензура. Ясно е, съгласен съм, нали, че е комично това нещо да се запуши. Обаче от друга страна, на хората се влияе активно и много успешно с това, което реално се пуска, не с това, което не се пуска. Това, което се пуска, както каза в началото Соня Момчилова, и мисля, че тук сложи точно в десятката темата ни. Те не припомнят нито един медийното съдържание, вече няма в него препратки към миналото, и дори когато има, нали, да се пусне някакъв репортаж, ето на тази година се случи, нали, паднаха колите близнаци и се пуска някакъв, който и той е изваден от всякакъв исторически контекст. Просто се е случило някога си, то е толкова исторично.
И те, вместо да протича разговор, т.е. напред-назад някакъв диалог, сега стана това, защото преди това стана това, ама така. Не, той е непрестанен поток в една посока. Точно. И този непрестанен поток е винаги актуален, той е винаги какво е станало днес и съответно от това нещо косвено черпят полза политици, които днес казват, утре казват друго. И нали, възможностите да бъдеш обществено нагъл са много по-големи вече, защото самите медии не те санкционират. Напротив, ти стига да събираш внимание, защото вниманието е рекламен приход, което не е доверие, да уточним. Да, което не е доверие. Точно така, да. Между другото, това е също много... За мен е една обща дума рейтинг, което рейтинг, подменя всъщност доверието. Сега се въведе това, да уточним кое е внимание и кое е доверие. Рейтинг е хубава дума, която слива двете неразличими. Ти си гледаем, ерго имаш доверие. Не имаш доверие, да. А това още не е така. Но това внимание, което могат да мобилизират с този непрестанен поток, то първо не се равнява на доверие, но второ, то понеже носи приходи, самите медии са заинтересувани от това. И тя системата работи прекрасно, тя въобще не замира. Нали, тя единствено се обновява технически на нови платформи. Те и самите политици дават на медиите огромно количество безплатно съдържание с непрестанните си пресконференции, изяви. Те непрестанно понеже искат да се показват по телевизията ужасно много, те я заливат със съдържание, което от една страна ще има, може би не най-голем, няма се гледа колкото Ергена, може би, но ще се гледа. Това нещо създава, как да кажа... Незаобиколимост. Не, мисълта ми е, то много лесно корумпира медиите, защото това те са пряка зависимост от финансовите си приходи. Да, искам да кажа, ти срещу това ще получиш гледаемост и рекламни приходи, а няма да платиш нищо, защото това е политическо съдържание, което просто... Имаш огромен продукт, който е безплатен на тротуара и ти просто го използваш, не произвеждаш нов. И ако ти се дава, това е Ноам Чомски, нали, го нарича това, това е като държавна субсидия с информация. Нали. Държавата те субсидира с съдържание и ти защо да не го вземеш? Обаче като го вземеш, нали, ти започваш да се подчиняваш на определени условия. И тия условия са, че те определят кой е допуснат и кой не е допуснат, кой ще отразява и кой няма да отразява. Нали, въпросът в крайна сметка ти дали си журналист или шпионин се определя от държавата. Тя казва, ти си журналист, или ти взима картата и ти вече не си журналист и така нататък. Споменахте Ноам Чомски, ме подсещате за това негово определение за ситуацията като интелектуален холокост. Когато аз го цитирах, ме упрекнаха в антисемитизъм. Да, и поискаха оставката. Можете ли да си представите? Защо подобно? Защото, ми попитайте Шалом. И хора като Лея Коен и така нататък. Те са обидили, че и Хелзинския комитет. Защо съм използвала, ако те имат... Те са притежатели на думата, те са владелци на понятието. Като аз цитирах украински евреин, казах, че това е негов фраза. Добре, че не е руски, защото тогава... Представете ли си? Настъпи известен смут, но отново казаха, нямаш право да употребяваш и то в това си качество дума, която казваме, то според Танах и според вашите древни писания, тази дума означава е много по-древна, понятието самото. Това е жертвоприношение, а в случая това е точно това, което правим с младенците, да кажем ние сега, като едни шумери, като едни хананци, да хвърляме в отробата на разврата невинните души на хората, които нямат филтрите. Те не могат да преценят. Едно предаване като Ергенът, ние затова направихме кръгла маса в Съвета за електронни медии, защото не бихме искали да бъдем цензори, но когато казват най-високите експерти в сферата на психологията и на възрастовата психология, Агенция за закрила на детето, всичките, които имат отношение по темата, че едно такова предаване е унищожително, защото децата си играят на Ергенът в училище. Тези се присмяха организацията на едва ли не колко сме ние ретроградни, колко сме остарели, колко точно така. Това е интересен парадокс, сме приели кодекс за защита на детето. Те обичат да морализаторстват, обаче много остро, когато е в тяхна полза. По-страшната беда е, според мен, че към тази, ще се върна към началото на темата, амнезия на медиите, има определен ерос, определено искане, определено щение от самите консуматори, от самите зрители. И веднага ще обясня защо. Защото те са спряли да искат разкази. Тук не става дума някой да им сготви и директно да сервира готова идеологическа заготовка.
Не става дума за централно разказване по тоталитарно в класическите от 20 век тоталитарни системи, да кажем на Вестник Правда. Става дума обаче за удържане на смисли и тази главна дума наречена историчност. Това е единственото, което иска сега потребителя и апропо го получава доставено от медиите, са кратки речи, кратки фрази, кратки знаци, т.е. буквално по методологията на тези Reels видеа. Радо, моля ви. Това е партикуларизация на словото. Моля ви. Значи, те отказаха да плащат за информация. Това е същото. Не. Това е корена на всичко. Когато откажат да плащат кога информация... е преди това? Как? Си купиш вестник Guardian, да прочетеш нещо, някакви хора там, 300 души седат и са създали тази информация. Примера, който дадох преди малко, и самите медии избират да взимат безплатната информация, която държавата им субсидира да им дава. Вестника струваше левче или 80 стотинки, преди това 30-20. А сега нищо не струва. Затова и умрях. Затова и умрях. Ама той е типичен случай на бизнес, който е убит чрез субсидиране. Но точно субсидията го е уморила. Аз съм личен свидетел и участник. Безплатната информация е смъртта му. Издавахме вестник. Ние с Кънчо Стойчев издавахме вестник. Вестникът беше прекрасен, всички го харесваха. Той беше сравнително малък тираж, но той струваше, ако не лъжиш, 60 хиляди лева месечно. Не е ли умрява просто формата? Не може на хартия, защото не мога да не е рентабилно. Не най-малко, просто е скъпо. сайт? И тези 40 души не могат да им се плащат заплатите. Главният разход. Не могат да им плащат заплатите, а те произвеждат фантастично хубава информация. Вместо това, сайт, който е много по-евтин. С 3 души редактори, които копират. Трима не са. Силните сайтове по 10-20 души работят. Това е много по-евтин и пак едва дишат. И реално икономиката е построена върху изборите. Жертвата, която правят. И когато дойдат избори, политическите резултати. Да, рекламка. Аз имам възражение обаче. Как да си обясним тогава самоиздържащите се влогари? Хората, които в интернет са лидери на мнение в момента и с краудфандинг точно се издържат и с даренията и то успяват да създават съдържание. Вече един човек. Не един, вече имат екипи. Имат екипи. Вече направиха... И пак са 5-6 души, но това въобще не ни връща към това, когато се произвежда информация професионално. Това ситуация е свършила. Той е умрял. В западния свят тези хора вече са едни състоятелни хора. Те стоят, библиотеката е зад гърба му, той стои в къщи, да речем най-популярният влогър в момента, коментатор политически, и получава... Може би се ражда новата, нещо ново. Може би се ражда нещо ново. Ние сме на прага на пета революция сега. Дай Боже, трябва да се роди. Да търгуваме за вестника. Просто медиите не стоят вече, говорят традиционните медии, те не стоят от срещната страна, като това, което наричахме, че е четвърта власт, т.е. като нещо, което рефлектира, критикува, коментира, припомня и така нататък. Напротив, те стане изцяло проводник, който превежда държавната, политическата информация и пропаганда към хората. Т.е. те просто са взели друга роля. Те не стоят от среща да отразяват. Те провеждат. Всичко е опаковка. Както си спомняте, за всеки един от тия належащи и жизненно важни за властта ситуации, както беше с ковида, както е за войната, както е за абсолютно всичко, медиите никога не заемат по какъвто и да е начин друга позиция, освен тази, която е на правителството. И това го говоря в Съединените щати, в Европа, няма нужда, предполагам, да казвам за останалия свят, но ние предполагаме, че тук би трябвало да е различно. Но не, те изцяло просто са взели, без да са... И това е интересният парадокс, поне лично за мен, че това са именно в общия случай частните, а пък обществените медии станаха често враг номер 1, защото и сега искат да ги закриват навсякъде, защото там стоят някакви още нереформирани структури на 20 век, на начин на мислене на 20 век, и там все още всъщност е по-вероятно да има нещо диалогично, критично и така нататък, което да не е в... просто е по-бавно, според мен. Едната е бърза пазарна пропаганда, другото е държавна, по-бавна. Но искам да кажа, то понеже на него субсидията му държавата вече е дадена, тя е гарантирана по закон, то някакси по парадокс е малко в този смисъл свободно във формален смисъл. Иначе същото. И просто то няма нужда от една централна държавна медия, за да провежда един режим пропагандата си. Нали? Те на добра воля всички
всички доставчици на медийни услуги. Те имат интерес да го правят и го правят абсолютно доброволно. И в този смисъл това не е репресия или нещо, никой не ми е накарал. Не, те са напълно. Но факт, има надежда, защото факта, че те го самодекларират и осъзнават, че са жертва на автоцензура на себе си. Това са самите журналисти. Това значи, че те все още... Надежда ли е това или релативизация? Според мен е някакъв вид надежда, защото да върна пак разговора към амнезията и към оглупяването, което е следствие. Отсъства динамиката на речевия акт, която е необходима на времето. Тоест, журналистите, за по-хората, лицата от екрана, гласовете, емблемите, телевизионните, за които ние все по-трудно ще си спомняме как се казват дори. Те изглеждат дори по еднакъв начин, ако щете, репортерите имам предвид. Значи, те се отказаха от правилния, грамотен, издържан български език. Те се отказаха от обработената дикция, ако щете. На език. Пълна девалвация. Значи, сложния смисъл. Те боравят с мисловни конструкти тип заготовка. Не може да се каже, че има плурализъм и че има противопоставяне на мнения. То е като, разбирате ли, аз наскоро имахме една среща с студенти, които отекчени до смърт ни слушаха там факторите в медийната среда, какво е плурализъм. Аз се опитах да им го нагледя някак така лесно. Това е като да ви поканят в много прехвален и рекламиран ресторант, в който ви обещават меню с всичко. И когато влезете вътре, да се окаже, че всъщност има само пици, да кажем. Пици с всичко. С бръмбари, даже изларви, каквото стана модерно, но пици. И да ви кажа, че това е. И ако ви искате пържени кюфтета или пилешка супа, някой е решил, че това не е полезно за вашето здраве. И това е всъщност истинският проблем. И тогава децата се оживиха. Нали? Те започнаха, което не хареса на един заместник министър на културата, който ме посочи с пръст и каза, да, но Европа няма да ни дава пари за релативизъм. Добре, как ще отглеждаме ние критично мислене, ако няма релативизъм? Ако няма диалектика? Ако не се... Да, защото друго това, което вие описахте... Няма да даде пари за релативизъм. Да, точно така с пръста. Така. Това се случва. Това е промиване на мозък. То няма друга дефиниция. Сега тя е декларирана обаче пък разлика между гледаемостта и доверието, която социологията показва. И то зависи по кои въпроси, нали, ги питате. Т.е. хората имат и диференцирано отношение. Примерно, те са по-склонни да вярват на това, което гледат по едни въпроси и не са толкова склонни да вярват по други. И това диференцирано отношение, въобще тази разлика между гледаемост и доверие, говори, че все пак това, че публиката поглъща всичко това, не означава, че вярва на всичко това и не означава, че не развива адаптивни че не се адаптира по някакъв начин. Положението, тъй като не властите причиняват това, състоянието на масите самопричинява това сред властите, това е моята теза, се образува нещо много по-лошо. Значи, медиите са всъщност единствената реалност. Друга реалност няма. Събитията в София... Мета реалността, тя вече. И почти реалност, да. Почти единствена. Значи, събитията в София са важни, в Малко Търново не са важни. Причината е много проста. Тук се снимат, там не се снима. Тук се преразказва какво е станало, там нищо не се преразказва. И ако се разказва от някакъв куриоз. Да, аз това исках да кажа. Впрочем, защото това е много важно. Значи, ако нещо не се е показало по телевизията, не се е случило. И това е защото хората много ясно осъзнават, че телевизията е проводник на властта. И големия въпрос е това сега ще пробие ли в телевизията или няма. Тоест, тази информация, нищо, че всички я знаем вече, тя обиколила интернет, но докато не бъде институционализирана в телевизионния екран, тя не може да бъде, примерно опозицията не може да черпи политически дивиденд от тази случка. Разбирате ли? Тоест ние го знаем, но то не е валидирано. Но не е така. Явлението, което виждаме, не е, че някаква инстанция потвърждава, че това е важно и да речем го снима, което е да речем в тодоржиковски времена. Радиото и телевизията започват да съобщават нещо и с това се потвърждава, че може да се говори за него. Други неща са станали, но с тях не може да се говори, защото не са дадени в телевизията или пише в работническо дело. Това е съвсем друг механизъм. Тук механизъм е съвсем друг. Това е механизъм на резонанса. Реалност е само това, което няколко медии, абсолютно некоординирано, започват да отразяват заедно. Това е механизъм. Центрира се, защото всички започват да говорят за това. Нашите политици овладяха този механизъм с пресконференциите. Даваш пресконференция и телевизия, и радио, и 2-3 медии, и те има. Събития има. Да. А другото написал, макар и нещо изключително важно, написано в една медия, нищо не се случва. Този резонанс
има свои закони. Той въобще не е властова процедура в смисъл, че някой командва. Той е властова процедура в смисъл, че това е реалността. Което изпадне в резонанс. Разбира се, властите могат да полагат усилия да усилват резонанса и Владимир Путин е класически такъв обект. За него беше направен оркестър от милиони източници, които започнаха да говорят какво е той и изваяха образа на диктатор и така нататък. Не казвам, че не е. Само казвам, че той е централен за съвременния свят. Съвременният свят е неразбираем, не може да бъде описан без Путин, защото той е врага, крепителя на реда. Всички ние всъщност се борим да се въоръжим или там да какво да направим срещу. Това е медиен ефект. Мир без Путин. Това е медиен ефект. Значи, този начин да се крепи, той е западния мир. Извинявам се. Да. Звучи парадоксално, но е така. Но, и забележете, контрафигура. Появява се Хлапе, австралийски журналист, който вади чудовищни престъпления на американската армия. Чудовищни. Аз съм гледал някои от тях, не ми се гледа, то не е гледаем. Но това може да се реагира по много начини. Асанж, само да кажем. Това е Асанж. Да. Който, не дай Боже, съвсем скоро ще го... Дай Боже, австралийците си го спасат, но... Малко вероятно това. Има вероятно за военните 185 престъпления не само, той много други неща. И купища други. Така, той просто вади хакерства, но това е някакво журналистическо разследване, се едно отворил сейфа на някого и извадил едни работи, които са станали. Никоя медия не потегля по линията какво е станало, Да. а потеглят по линията има ли право да ги вади. Именно това. Това се случва. Да. Синхронизациите, които... Това са вече власти, разбира се, които се борят. Аз разбирам раздразнението на американската държава от това. Много добре разбирам. Но масовият човек трябва да разбира, че този Асанж е изключително на негова страна и огромен личен негов капитал. Нищо такова не се състоява. Това е единствения капитал тук в Сурен. Първо, приравниха го към Сноудън. Това е американски разузнавач, който, извинявайте, е офицер и е дал клетва на страната си. И сега, може би с някакви оговорки, но е нарушил тази клетва и подлежи на репресия от страната си. Разбира се, ти си от органите за сигурност и си изметнал. Какво да говорим? Да. Ти си предател. Това е предател. Хубаво. Пак спорно, защото той частично разкрива само някои работи, които смята да бъде, но спорно. Асанж не е никакъв офицер. Това е просто журналист от Австралия, който го арестуваха. Опита се Швеция да го вземе от Англия. Криса в еквадорското посолство. Комедия настъпа някаква човек на име Ленин, впрочем, го предаде на американците, го изхвърли от посолство. Англичаните вече колко години го съдат и все по-лошо го съдат. Мене попитате, а Драгори Швейте го викат две изнасилвания, абсолютно фалшиви. Да. Отвратителна история се случи. Вниманието изцяло се съсредоточи, защо го казвам? Къде е амнезията? Публиката просто забрави какво той е казал. А той е казал, извърши се чудовищни престъпления не за 175 години затвор. За 1000, 2000, 300 хиляди години затвор. Тук е един много тъжен въпрос. Забрави ли? Кога го чу изобщо? Не, тя го чу. Кога? В началото го чу. Какво чу? Ами ние знаем, че е така. Да. Слушайте внимателно. Релативистичен цинизъм. Ние знаем, че е така. Уния са си престъпници, ние си ги знаем. Да, ама човека отишъл, бръкнал и извадил. Вместо това, сега пред очите на целия свят, айде да е на милиард души, защото едва ли в Китай, в Индия, едва ли той е важен, но пред очите на целия свят този човек ще бъде сложен в затвора в Съединените американски щати и държавата ще възтържествува на своя враг. Между той наистина е враг. Да. Аз ги пак казвам, аз разбирам техния мотив. Тук говорят дали може да бъде обменен от Путин. Путин абсолютно не би допуснал своя Асанж без да му отреже главата. Всяка държава пази тайните си. Тайните са винаги мръсни. Що има секретни служби? Защото са гадни. Но... Ако бяха хубави, нямаше да са секретни, ще би си ги слагаме на реверато. Но престъплението чие е? На вестник Guardian, Mont, Off News, сайта български или какво? Престъплението на хората. Огромно престъпление. В какво състои? Абсолютно неспособност да осъзнае своите интереси. Когато Тръмп го забраняват по Twitter, всички хора в света, не е демократите. Републиканците там се възмущават, техният лидер е забранен. Всички хора в света трябва да изтръпнат от ужас. Какво може да се направи? Щом Тръмп го правят, пашата така му правят, какво ще направят на Ахмед? Представете ли си?
Аз не бих искала... Проблема е в пълната неспособност на хората да разберат, че ситуацията медийната е опасна. Опасна. И изкуственият интелект е много мъничък, така, но много приятен такъв знак, какъв ни се готви. Само да кажа нещо, Извинявайте, малко друго с което може да не се съгласите, разбира се, за Асанж, защото за мен е важно. С саможертвата, защото това ни повече, ни по-малко саможертва. Абсолютно осъзната, абсолютно мъченичество, апостолство, ще кажа, защото Асанж всъщност демонстрира новия тип журналистика. Той не позволи на най-авторитетните американски и английски издания да импровизират върху Wikileaks, върху всичко, което той извади, архивите. Той каза, или ще ги публикувате без коментари, без интерпретации, без инвенции, както ги получавате, или не ги пипайте. Тоест, той остави на хората възможността да си преценят, както ние така подигравателно, иронично казваме. И фалира. Точно. Ако беше отговорил с пример за Вашингтон Пост или за какво, те ще кажат, не всичко. Не всичко, те така преговаряха. Те за това искат да се договорят с него. Просто аз разбирам, това е риторичен въпрос. Не, искам да кажа, измислям си в момента, но ако еди кой си пост реши, че този министър трябва да го свалим, а това да го оставим, те пускат дозирано това и он отива. Те искаха да си изберат. Да, разбира се. Селективно. За своята политическа игра. Така. И проче. Само, че той каза не. Той каза не, това е същественото от моя гледна точка, защото умря разследващия жанр. Умря публицистиката. Умря много, карикатурата даже. В същото време този човек показа, че това е работата на журналиста. Това е, а не да еквилибрира с данните. Не да манипулира. И не частично да пуска някакви малки зарибяващи видеа, а цялостния разказ. Които да му носят някакъв вид дивиденд. Да. Така. И другото, което казахте, Андрей, това че ние хората трябва да изискваме и ние сме доволни от това, което тези устаряли като тип медиите са безкрайно устарели. Нищо ново не сме видяли от прехода в медиите. Нищо обратното. Виждаме нещо, което безумно демоде. Тези медии всъщност играят ролята на бял шум. Нали знаете този бял шум, който се поддържа с цел да приспива. Да, той приспива бдителността. Белия шум, това е чисто така радиофоничен феномен, който е с постоянна честота, пуска се на бебетата, например, за успокоение и той приспива бдителността. Съжалявам, че в дисертацията му използвам, въвеждам този термин всъщност. Белия шум в медиите, защото медиите се превърнаха в това. Те говорят на един глас, едни и същи неща. По един и същи начин. Дрънкане. Да. Значи какво гледаме? Ни излиза репортерката, която ни разказва какво е станало. След това гледаме синхронно така наречен. Виждаме и този, който го е казал. Защо обаче не разбираме? Няма анализ, няма тълкуване. Да. И в този смисъл аз мисля, че тук са в грях, който ще им коства. Изчезването, смея да кажа. И това не е проблем само на масовия човек. То когнитивен срив, защото това да не се прави връзка между показвано, коментирано и анализирано, т.е. накрая обобщено, не е проблем на масовия потребител или на масовия зрител, който не се е поинтересува от Асанж. Някой трябва да разкаже тази история. Нещо повече. Това е тяхната омерта. От моя опит в голяма национална медия ще ви кажа, когато правихме омнибуси, това са така наречените национални проучвания за интересите на публиката, какво би искала да гледа тя, искам да ви кажа, че абсолютно почти никакъв интерес няма към реалити форматите, с които хората свикнаха, те са заложници на онова, което им показват в прайм тайма. Както и турските сериали, когато викаха под прозорците на една телевизия, Босфор ТВ, рейтинга и стремително летеше надолу, падаше в свободно падане, да. Какво направи телевизията? Продължи да излъчва въпросните сериали, рейтингите й се оправиха, хората свикват с всичко, уви. Човешката природа е заложено. Самосъхранително е. Аз съм напълно съгласен с това и това твърде през цялото време, че ние гледаме на медиите като на нещо, което трябва, като на нещо, което ние като потребители трябва да си изберем най-добрата медия, която ни дава съдържанието, което ние имаме нужда и да й дадем пари. Нали? Това казвате вие, а ние твърдим, че те са инструмент за съобщаване на това, което властта иска ние да знаем и ние да мислим. И това. Няма съмнение. И не случайно хората не плащат за информация, защото обикновено, честно казано, нямат и нужда от нея. Аз не искам да знам огромната част от нещата, които властта ме залива да знам по цял ден, защото огромната част от тях не ми вършат работа, те не са по въпроси, в които аз имам власт
да повлияят. Те единствено могат да ме разтревожат, да ме направят оттам нататък уязвим и да ми кажат какви заповеди да изпълнявам. Всъщност хората търсят друг тип съдържание, за което са готови да плащат, което има в YouTube и което искат да гледат. А останалото, за което не искаме да плащаме и което се излива като поток върху нас, както каза Соня Момчилова, ние можем с всичко да свикнем. С абсолютно всичко. Има един бивш директор на обществената телевизия, за който знам, че е казал на шега, разбира се, не вулгарно. И магаре да сложиш, ще но маймуна беше. Ще сложа, това е Хачо Бояджиев. Ще сложа, нали, ще ме уволнят, хората ще плачат за мен. Не, ще плачат 2 седмици, ще сложа маймуна, след 2 седмици ще махне и ще плачат за нея. Точно, аз съм виждал лично тази маймуна в кабинета, тя стоеше там. Той просто ме показваше, не ми го говори, защото ето това ще го сложим вместо теб и ще видиш. Но как да плаща? Това е абсолютно вярно. Какъв е той сега? Какво има в ръцете си? Той е абсолютно принципен нов човек. Задоволен напълно. Ние най-малко, сега слушайте какво ще ви кажа. Помните ли Ленин, който обожава класовите неща? Той пролетари, капиталисти, той е просто формален, тук почти до отвратително. Нямаме амнезия за Ленин. Но казва, човека с пушка. Той съзира едно същество, целият му успех в живота, между другото, се дължи на тая визия. Той съзира воювалия 4 години руски войник, селени с пушка, и вижда, че това не е ни това и успява да влезе в диалог с него. Трябва да се разберем човека с пушка. Това е цитат от Ленин и той го да. Нашия човек е с мобифон. Вие имате нов човек. Не човека с пушка, а човека с мобифон. Мобифона му не му е пушка, вече. Не просто пушка. Целият му живот минава през този мобифон. Целият му живот е този мобифон. Пак се нагдох, пак метафорично. Само, че, извинете, аналогията не е пушка мобифон, а мобифон е аналогия на верига. Тъй като пушката е средство за освобождаване и за инцидентно използване. Така, обаче при забранено насилие, при абсолютно забранено от нашия златен милиард насилие, разбира се, има и трябва да се внимава, но при забранено насилие, основното събитие, главното събитие е това, което обсъждаме. Какви медии ще се образуват в този мобифон? Те се образуваха. Това са признаците на традиционните медии. По нови професии се появиха. Значи вече имаме съвсем нов тип двойници. Да, ще дам веднага. Така наречените двойници на традиционните медии в интернет, за които стана преди малко дума. Вече има нови професии, като мобилен журналист, като гейткипър, като това е човек, който отговаря съдържанието в платформите. И те се радват на все по-голям интерес. И вече всеки един от нас, колкото и да е клише, е медия. Факт, че аз чета най-интересните коментари, най-синтезирани, най-лапидарни и най-острумни именно в мрежите. На каквито настоящите медии традиционни не са в състояние, според мене. И знаете ли, масите в момента, които не си свършват работата според вас, господин Райчев, те са под анестезията. Точно на този бял шум, точно на тези развалящи способността да сме в кондиция когнитивна, полуфабрикати, с които ги... Въпросът не са ли ги, извиня съм, не са ли ги пожелали те? Те не са ли пожелали... В това време на консюмеризъм ти свикваш и ти в един момент губиш, особено когато си потребителя, това е младия човек, той е потребителя. Когато той няма критериите, той купува онова, което инфлуенсъра му предлага, което се счита за успешно и се утвърждава като такова, забележете, от медията. Модела за успех, да се замислим кой е. Когато Христо Стоичков излиза и ти предлага да залагаш и да играеш хазартни игри, какво е това, освен брутален разврат, на който не можем да противостоим? Аз се борих, ходих при всички възможни политически партии, защото зависи от законодателя това нещо да се промени. Сем направи каквото можа и оттатък. Но нито един не припознава този въпрос и този проблем. Представяте ли си? Нито една партия. Това не е разпад. Да. Но виж, самоубийство масово. Ето това е Холокост. Масово убийство на най-младите. И не само младите. Все пак има адаптивен механизъм, за който загатнахте, и то е, че сега, когато медиите не извършват тая функция да създават разказ, да сглобяват от всичките от проблясъци и присвятквания информация, да сгубят някаква картина, която е смислена за гледане. Тя може никога да не е пълна и никога да не е тотално вярна, но ако е така честно, ако е добросъвестно опит да се конструира истината, нещо да се каже все пак, да се съобщи, тогава има полза от него. И
Сега, когато медиите вършат, и за мен, пак казвам, изцяло работа да пускат главния поток отгоре надолу, да изливат, всъщност хората се адаптират, защото има както влогъри в YouTube, така и блогъри, впрочем, старите блог платформи отмряха, но се появиха нови, които хора специализират в това да четат и да гледат цялата пропаганда, която се излива от традиционните медии, да я превръщат в някакъв критичен разказ. Значи това се случва както с някакви по-популярни влогъри, които събират нещо от целия поток, така и са хора, които специализират в това да дадат някакъв доста добър анализ. И просто обществото се адаптира, като плаща за съдържание на хора, които ще се занимават на пълен работен ден да обработват правителствената пропаганда и да ни кажат нещо, на което ние сме склонни да вярваме. Защото ние от една страна, както казах, гледаме това, което се пуска, но огромна част от нас не му вярват, но никой от нас не разполага в живота си, затова казвам, и няма такова търсене за информация, като за информацията, която се излива реално, защото се излива много повече, отколкото ние търсим. Но хората искат нещо все пак да научат и да знаят и някой трябва да специализира професионално, да се занимава с това и ако медиите не го направят, ние ще платим на влогъри, които ще четат цялата информация, която медиите дават и ще ни отразят. Тоест, ние винаги искам да кажа, обществото се адаптира. Обществото се адаптира, отнема време, но то се адаптира и ако няма... Не са своите балони такива. Да, просто... Въпросът е само, извинете, Андрей, един въпрос просто към госпожа Момчилова по това, което казва Тончо. А това няма ли нови механизми, по които сега ще бъде регулирано? Именно това влогърство. Появиха се факт-чекърите, за които сте чували. Проверителите на факти, които обезсмислиха журналистическата професия, защото какво е журналистиката, ако не е това? Но факт-чекърите, забележете какво ни казват преди 2 дни. По всяка вероятност, дипфейка с майката на Навални, в която тя обвинява снаха си в нещо, там, в някакви неща, е дипфейк. Не е истина. По всяка вероятност. Хайли лайкли. Така. За какво става дума? Нали, те се опитват да по някакъв начин да си принадят, нали, а в същото време те се самообявиха за последна инстанция. Факт-чекърите. Да, ама това вече не е ли най-примитивна и устаряла, вече закостеняла форма на опит за държавна цензура върху информацията? Буквално Вие го казахте. Хора, главлите да кажат, това не е факт и това е факт. Това е смехотворно, никой не го взема на сериозно. Стига се до там, че телевизия, която прави такава рубрика, слага на видеостената зад гърба на водещите, които проверяват фактите, челата на 4 сайта, в които ги обвинява в разпространение на правдоподобна. Така, и се оказва, че същите тези 4 сайта са се позовали на Българско национално радио и Франс Прес. Добре. Но не им дават право на отговор. Не е вярно. Браво. Не им дават право на отговор. Мога да ви дам лично със себе си и точно вчера мой потрес. Аз много внимателно следя Украйна и войната там. Чета двете страни всеки божи ден. Излагат се на руска пропаганда също. Излагам се и на руски, и на Арестович, и на всичко се излагам. И на всичко се излагам, просто искам да разбера какво става. И вчера, 2 години по-късно, аз прочетох факт, който и двете страни са утаили от нас, че украинците имат 2 пъти повече танкове, че те имат 2 пъти повече оръдия и 3 пъти повече войска. За войската за 2 години, за човек, който много се интересува и все пак някакъв вид професионалист, този факт не беше достигнал до мене. Защото руснаците не го казват по едни причини, а американците и украинците по други. За едните това да не плащат своето население, а другите, като имат 2 пъти повече танкове, ще падат. И този абсолютно първи факт, и то никой не го е скрил. Просто един човек има великолепна статия, между гласове има, си е направил труда да проследи, да обобщи и така нататък. Питам, какво е дефицит тук? Както и в първия случай, в обратния случай, който обсъждате. Когато се казват някакви неща, казват, това е фейк нюз и в този момент чакаш някакви факт-чекъри, ма кой ги чака, 90 на 100 се правят и казват, знам ли какво е. Кое е дефицит? Дефицит са авторитети. Някои от авторитетите бяха наречени четирихилядници, без да има доказателства за това. Продължавам да настоявам. Аз мисля, да им плащат пари. Съобщи една госпожица, че 4000. Ама не само не господин Грозев, който разследва там Белинкат и така. Носител на Оскар. Носителят на Оскар. Той 3 пъти, аз преброих, съм била свидетел по телевизионния екран, ни обещаваше доказателства за 4000-ниците. Списъци, в които бях и аз.
Точно така. Защо? Ние стояхме За без тях- работа. За 2000 тях само евро. ще се говори и никой няма да се представи Четири доказателства, защото извинете, доказателства правили ли няма. Лева. Само, че Колко да, къде са факт-чекерите? Сметнали по-малко доказателства. Защото това сложи се петно върху доказани, уважавани, авторитетни Къде са журналисти. факт-чекерите? Не може. Иначе по повод на факт-чекинга, аз винаги съм се изумявал от умствения парадокс, който възниква в главите на хората, които факт-чекват. Нали? Казват, че те директно призват някакви медии да бъдат унищожени, защото са публикували някаква информация. А обикновено информацията е абсолютно обективна. Тя се е случила. Например, имаше един казус преди няколко месеца, беше при половин година. Янка Такева, която е на там синдикат на учители, беше казала... Още преди факт-чекерите... Тя беше казала, че нещо Министерството на образованието обсъжда някаква програма, нещо да се въведе друг майчин език, втори, не знам си какво. И така нататък. Настана някаква паника. Тя го казва това по БНР. И сега, БНР пускат тази информация, е публикувала интервю с нея. Нали? Тя освен това не е случайен гражданин минувач, а е шеф на синдикат и участник в въпросните работни групи, в които това се е обсъждало. Нали? Сега, тя може да лъже, тя може да не е разбрала правилно, всичко може да бъде, но самият факт, т.е. искам да кажа, фактът, че тя казва това, нейното изказване е информация само по себе си. Тоест, това, което тя съобщава, може да е погрешна информация, поради нарочно или ненарочно, но тя самата, нейното изказване, факта, че тя говори, е информация. И ние имаме право да чуем, че тя го е казала. Аз имам право да чуя, че тя е излъгала, дори да е излъгала, да речем. Аз имам право да знам, че това изказване е направено. А не някой да ми цензурира, нали, едно изказване, което е направено по причина на съдържанието на изказването, че то не било правилно. Да, окей, ама за мен самият факт, например, че някой политик или шеф на синдикат или държавен служител, самият факт, че той е казал нещо... Сам по себе си интересен. Да. Не, искам да кажа, аз дори да знам, че той ме лъже, факта, че той в момента говори това, е информация за мен. Защото аз по този начин си давам сметка, окей, значи той в момента нещо цели. Нали, факт-чекерите предполагат, че публиката е толкова малумна, че тя не може сама за себе си да си каже, значи той в момента го казва това, значи в момента има коалиция между тези и тези. Трябва да пазиш публиката от всякакви такива замърсения. Както казва една колежка в СЕМ, че ние сме малумни. Трябва да я пазим от дезориентация. Която ни дезориентира по пътя на нашия цивилизационен избор. Един друг ваш предшественик посъветва специалните служби. Да се ходи в редакциите и в нюзрумовете. Да, информационна чистота. Но не ми ще извън тези факт-чекери. Имаше един също пък предшественик на Зони, който призова ДАНС аз за него говорих. Сигурност да решава. И като казахте, това е много важно, това е много ценно. Значи тази информационната чистота, вие представяте ли си, че се обявиха журналисти, се организираха и раздадоха награди за чиста журналистика? Гьобелс е щастлив. А ще има ли такива клипчета, както Жеф Фондерман си мие ръцете? Вие разбирате, можах да се сдържа да не напиша коментар. Чиста журналистика. И там се събраха видни имена. Да, за да си раздадат награди за чиста журналистика. Те малко сами на себе си дадат ордени. Така, на мене вие забележете. Много хубаво, че след чиста тераси вече има чиста журналистика, но... Разследваща пак с Белинкат, репортерка. Те гласяха за Политковска и наградата, аз пак се намесих и пак ми поискаха оставката. Обидно и смешно да се говори за тези хора. И между другото, ако погледне човек, там, освен това седят огромни държавни пари, верно не на нашата, на друга държава, които това е най-ефтиният начин да си купиш държава, да си купиш журналисти. Това е известна работа. Да, но защо трябва да има принуда да се вярва на нещо, което се натягат, остатъчният ни интелект... Проблема е, че не им вярваме и така, ама сега трябва и да ни вярвате. И нали разбирате колко иска уважение. Иска и уважение, да. Как така не сме ликвидирали явлението Волгин все още? Може ли така? Добре, но при една смяна на политическата система, нали след него ще трябва да ликвидираме другите, които не мислят като него. И какво ще се получи тогава? Изобщо гледката на либерал, който забранява, е потресаваща. Именно. Защото той винаги е в когнитивен дисонанс. И ясно, че либерал не трябва да забранява. Да дума либерал значи свобода. Но трябва да забрани, защото като започнем от това, че се чувства прав и завършим това, че и заплатата малко ще намалее. Във връзка с демокрацията. Трябва да затваряме, ама не искам да свършим, не мисля, ще да свършим с факт-чекерите, Белинкат или там някакви други колонади. С Асанж. Защо Асанж? Защото това предаване, говорейки си за амнезия на медиите,
главното нещо, което забравя нашата епоха, влизайки в пълния разпад не само на авторитетите, пълния разпад на словото, пълния разпад на смислите, пълния разпад на, и това не са тук някакви изреждания кухи, пълния разпад на критическото мислене. Той е толкова любим на всички, само един момент. И този разпад на критическото мислене у всички, да, верно е, хомо консуматико си го е пожелал, но и верно е, че и медиите, т.е. те, които имаха някакъв и са имали възможността и властта, особено в този отрязък между 90-та и 2010-та горе-долу, все пак на реален проводник, не тоталитарен, както преди 10-ти, но и все още не толкова някакси транс и дигитален, да транслират смисли, да транслират авторитети. Този разпад доведе до там, че хората не само не пожелаят, но никой дори няма, и с изключение на един-два маргинални, може би, сайта или стени, или както ви наричате, лапидарни такива някакви текстчета, да споменат Асанж, който е героя на нашето медийно време, ако приемем, че всъщност ние друго време няма да сме медийно. Драйфус. Това е Драйфус. Да. Това е новия Драйфус. Има ли? Да. Асанж. Значи, още по-ако направим една крачка зад въпроса ви, къде е границата? Къде е границата, където обществото може да стане и да спре всичко това? Дадена гадост, примерно Асанж. За съжаление, видиме с просто око, за България това е границата на хората, които ходят на площада. Не издържат, отиват на площада. За огромно съжаление, тези, които не издържат и ходят на площада, 90% са тези именно либерали, на които им се смяхме сега, които са на власт в момента и безобразничат. Забраняват, заплашват. И които смятат, че Асанж е но това е единственият революционен елемент на нашето общество. Друг няма. Тоест няма. Аз това, което чувам, няма. Значи, в Съединените щати доскоро имаше черно движение, феминистко движение, гей движение, много активни, излизат на площада. Напоследък се оформя подозрение, че ще има сърдити бели мъже. Въпросът е кой е готов на съпротива. На пряка, непосредствена съпротива. С цена. Тоест, забележете, понеже хората не плащат свободата си, те се съпротивляват. Ще трябва някой да плаща повече. Защото тази съпротива е живот. Могат да убият, могат да набият. Тези, които излизат на площада, в този случай, те не се съпротивляват на нищо. Съпротивата е ежедневната битова тиха съпротива, която хората правиха срещу носенето на маски, срещу вакцинирането и така на. Това е съпротива. Съпротива на площада няма. На площада е издевателство върху останалата част от обществото. Това е. Не сте прав. 20-та година пред очите ни излезаха хора, които бяха нещо като 30 000 души и останали, и имаше едни 3 милиона пред телевизията, които браво, но не отидоха. Просто революционно. Не. Това беше несъмнено така. Те искаха да събарят. По-сложно е. Те 30 хиляди. Това, че тази революционната класа в един момент най-накрая е постигнала и се наместила с интересите и искането на една голяма част от обществото, е инцидент. Но през повечето време тя излиза, за да издевателства върху останалите. За неща, които те въобще не мислят и не смятат. И не можем просто да искаме да ги контрираме и да обвиним останалите 6 милиона души за това, че те не искат да излязат на площада. Първо, на площада няма място за всички тях. И второ, исторически механизма, по който мнозинството се справя, защото то не иска да прави революция по принцип, защото за него това не е здравословен начин на живот. То не иска обществото да функционира през революция перманентна. То просто ще избере Цезар, Наполеон или Сталин, някой диктатор, който да разпръсне тези на площада и да им забрани да протестират. И това ще бъде ефекта накрая. Това е единствения начин, е мисълта, мнозинството от хора да протестира срещу тия, които протестират. Вие формулирахте изход в един важен изход. Аз го чух. Господин Райче, вие казахте, че пътят е и рецептата е аскеза. Ако приемем, че информацията е храна, а тя е въздържание, Липман, бащата на либералната журналистика, казва, ако всички мислим еднакво, някой не мисли. Просто тези медии, които казвате вие, че не сме склонни да плащаме, как да се плаща на медия, която ни принуди да забравим кой е Делян Пеевски? Която не си спомня за хората в селата, там потънали в кал и в мизерии, които така и ще си останат в плесена и в мухала. И повече не се сетихме за тях след наводненията. Как ще простят на медии, които забравиха Кирил Петков какво ни обещава, защото най-свирепата и брутална дезинформация са предизборните обещания. Никой не търси сметка. Това не се разглежда също.
Какво ни обеща? И защо никой не ги пита какво попречи да се случат тези ваши... Това за 4000 не е ли дезинформация? Типично. Те обявиха, че сред нас има шпиони, които ходят и взимат пари от друга държава, за да ни дезинформират. Това само по себе си беше дезинформация и никой не потърси сметка. Разбира се. И никой не го припомня. Всичко, да, скута, мазно кафе и така, и пошлост, и противозаконие, и беззаконност, и реклама на хазарт. Това са медиите, за съжаление, оглупели, като тези двама старци, които говорят и да се чуват от мъпечалото, прочутото. И ако им обръщаме внимание, това е лош атестат за нас, струва ми се. Това означава, че сме тотално просто, че не просто релативизирали, а свикнали. Това е като жабата, която се нагорещили водата до такава степен. И ядем същото това, което се продава в магазините и което е изхвърлено от там държавния резерв на нашите партньори, с което храним децата си и никой не прави репортажи. Пием водата, която не знаем с какво я прочистват, никой не прави репортажи. Говоря за изначални неща, говоря за насъщни теми. Никой не обяснява какво има във финната прахова частица. И ето такива неща, за които трябва да се говори непрекъснато, според мен. И ни губят времето с глупости. За скутове, за мазни кафета и за безнадежност. Всъщност се симулира, че в нас се излива много повече информация, отколкото има реално пазарно търсене за нея. Хората искат не да гледат часове наред медийно съдържание всеки ден, те и не могат. Те искат да чуят няколко смислени приказки, както казвате, за това каква вода пият, каква храна ядат и какъв въздух дишат, за да са наясно децата си да ги пускат ли на какво да ги хранят. Хората това ги интересува. Или ако е наличен, обаче имат ще напълва като конспирация. Хиляди часове съдържание на тема, ще има ли правителство, няма ли да има. И така нататък. И кой кого е излъгал и така нататък. Това е отвличане на внимание. Думата, която виси тук е възмущение, обаче възмущение, като се каже, да, хубаво, казваме ги тези работи, наричаме медиите забравящи или изпускащи, или пускащи бял шум, или самите те дезинформиращи. Но какво значи възмущение? Възмущение е едно такова мрънкачество екстериорно. Първото възмущение и единствено, защото ако има антидот към тази работа, към справянето, е възмущение към самите нас. Което, да, може да бъде наречено аскеза, може да бъде наречено въздържание, но и едно възмущение от възможността и нашата всъщност способност да продължаваме да консумираме това, което консумираме. Като информация и като слово. Да. Вие го това казахте. И това е сложна работа, защото тя хем е колективно екстраполирана, но обаче първо минава през някаква супер лична, индивидуална автоагресия, която е много сложна. Асанж, пътя към Голгота. Да. Асанж обаче ще бъде заклемен като глупак в крайна сметка. Абсолютно, да. Той ще отвори енергия. Добре, хубаво е, че все пак завършваме още веднъж да кажа с Асанж и надявам се, че ще се видим с вас следващата събота. Благодаря.